Last year we played a training camp that we played like I think we played the best football under 20. Мисля, че миналата година, по време на този период от годината, в подготовката играхме може би най-добрия футбол, в който съм взимал участие, откакто съм тук. Видяхме обаче, видяхте как се представяхме в рамките на втория дял от полусезона. Беше кошмарно. Сега сме на първо място. И мисля, че не са се променили много неща. И всеки срещу ЦСКА се опитва да играе по възможно най-добрия начин. Всеки скача срещу ЦСКА. Ние трябва да бъдем спокойни и трябва да се влагаме максимално във всеки един матч и да играем с максимална енергия, защото имаме качеството да печелим матчове. Показахме го и в първия дял на шампионат. Пак казвам, трябва да бъдем спокойни и да сме готови за това, което ни очаква.